Бутер K плюс G ветер, Германия. В момента сме пуснали на максимални 4800 оборота и втора скорост на тавата. Имаме автоматично изпразване. Плавно регулиране на оборотите. В случая имаме и бъркалка с обратно бъркане. Показваме градусите. Обема на чинията е 120 литра. Модела е SM120. 40 кВт е мощността на машината. Изцяло заводски обновена от ММ сервис с 1 година гаранция.